края на седмицата в събота, но нека първо да последим тази атака на домакините. Чудесна атака, дали има съприкосновение? Много интересна ситуация. Вратарят беше до много близо до ситуацията. Атанасов имаше намерение да отправи удар, но бранител на Чавдар Етрополе много умно парира мъничко по-дейни с футболистите на Чавдар, но пък всяка възможност на домакините за контратака завършва се опитва домакините да завършат с опасен удар, като този шут на централния нападател Александър Александров някъде от 18-19 метра, малко след дъгата. Тази атака на футболистите на Кюстендил, центриране, и това е най-доброто положение. Даниел Голов, много добро центриране на Руслан Иванов от дясно, хубаво разиграване. Просто оставиха в чиста позиция, непокрит. Имаше цялото време на света Голов да прецени как да нанесе този удар, да се подготви за Анастасов, Ергин. И отново центриране. Чудесно положение. Виктор Анастасов от малкото наказателно поле опита много, много елегантно, много правилно да намери близкия ъгъл на вратата, пазена от Слави Петров. Вратарят на Чавдар обаче се справи перфектно. Нямаше необходимата сила в такъв момент топката, което помогна до голяма степен на вратаря, но пък той бе взел изключително правилна позиция и реагира по най-добрия начин. Отново възможност за отбора на Кюстендил. Стойнев, центриране. Анастасов трябваше да получи топката. Получава отново центриране. Двубой от 35-я кръг на югозападната трета на лига. Не е ясно какво се опита в тази ситуация да направи Ергин, дали да отправи